Здравейте, аз съм Кристиан Маринов Фитнес и започваме а, една игричка, не игра, а това е един сайт, чат с кучето. Така, нека започнем. Името ми ще е Криската. Кръска. Я да видим дали на английски разбира. Така. Криската БГ. Така. И чат. Кучето иска да хапне. Кучето иска да хапне нещо. Чакай. Нямам храна. Нямам храна. Храна. Пука ми много. Пука ми много. Така. Иди на мен. Добре. Каква? Порода си. Каква порода си? Рошев чат Бернар. Майка ми беше Сан Бернар, а баща ми интернет провайдер. Хора, пък съм гладен. Какво да правя? Такъв ми е кучешкия метаболизъм. Храня 4 крака. Няма как. Бебенце. Ролекс, който си купи вчера от битката. Кажи ми, майка ти на колко години е? Сванах. Тогава кажи. Така. Гати разпитат. What? Какъв разпит е? Какъв разпит? Те го пиша, защото не ме пука. Разпит ле. Какъв разпит ле? Кръската БГ, престани, говориш глупости. Пак. Така. Нека да ви какво ще кажа. Кучето сила на кравайче. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Не е смешно, кръската БГ. Никак не е смешно. Разбираш ти от майтап, знаех си аз. Тапак. Не, ще му напиша малък. Кучето е в кофти настроение, защото се наложи да уволни бодигарда, почна ми да краде от кучешките консерви. Хи. Абе. Ти англичанин ли си? Англичанин ли си? Май така излиза. Кучо гледа кръската БГ и жално скимти. Що бе? Не мога да пиша. Аз не знам. Какво е ти, бе? Окей. Кажи
майка ти куче ли е или питка? Опа. За кой става въпрос? За майка ти. Така, кучето гледа кръската бега и си мисли. И това, моля ти, се минава за какво? А? Що плачеш? Така. Ако ти кажа да не се раздънкаш, а? Добре. Аре, чао. Бебе. Остани още малко. Извинявай, ако съм ти ядосал. Не. Просто аз... чакайте. Аз съм 5000 годишен и ми се спи. Да ми кой ще отговори. Вярно е, спор няма. Да. Аре, чао. Ама няма... Добре, хора, това ще бъде всичкото епизод. Надявам се да ви харесал. Аз бях кръската Беги и чао-чао.